Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с емисията новини на телевизия Видин на 10 май. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалия ден. Община Видин ще кандидатства с проект «Подобряване качеството на атмосферния въздух» за финансиране по програма «Околна среда». Апелативният съд отстрани от длъжност кмета на Чупрене Ваню Костин. Съвместен концерт на Симфонията Видин и Средно училище Цар Симеон Велики за 137-та годишнина на най-старото видинско учебно заведение. Община Видин ще кандидатства с проект «Подобряване качеството на атмосферния въздух» за финансиране по оперативна програма «Околна среда» 2014-2020 година. Видин е една от 7-те общини в страната, одобрени за кандидатстване в обхвата на програмата. Бюджетът на проекта е малко над 12 милиона и 500 хиляди лева, а срокът на изпълнение е 5 години. Той цели намаляване на замърсяването с фини прахови частици в атмосферния въздух. Това ще стане чрез замяната на отоплението на твърдо гориво, като дърва и въглища, с инсталации на пелети, газ или електричество. До края на месеца, на 31 май, ние ще подадем проектното предложение, след което ще има един около 5-месечен период, в който ще се оценяват и ще се подготвят и процедурите в последствие за избор на изпълнители. Първият етап на този проект ще включва около една година, т.е. 2020 година, където ще се осъществят анализи и преценки по квартали в град Видин и на територията на останалите 33 населени места. Подчертавам, че това е проект, който ще охване територията на цялата община, а не само град Видин, защото имам такива въпроси, които ми задават. Но в зависимост от моментното състояние или моментните зони на територията на община Видин, където замърсеността на въздуха е най-голяма, там ще бъдат концентрирани и тези действия, които в последствие ще се реализират. Ще се направи преценка, ще се направи анализ, в последствие ще се направи и икономическа преценка и пазарна преценка на стоеността на отделните средства, в зависимост от това дали са индивидуални за едно домакинство или дали са многофамилни, като парни инсталации за кооперация, цялостен вход или многофамилна жилищна сграда. И в тази връзка вече ще започне реалното изпълнение, ориентировано към началото на 2021 година, като изпълнителите на тези дейности естествено ще бъдат избрани по закона за обществените поръчки. Според предварителните разчети и в зависимост от индивидуалните оценки, от проекта ще могат да се възползват между 3 и 4 хиляди домакинства на територията на община Видин. 300 хиляди лева от капиталовите разходи в бюджета на община Видин за тази година ще бъдат пренасочени за облагородяване на градската среда. Решението бе взето на днешното редовно заседание на Общинския съвет. Пренасочването на средствата, определени първоначално за други дейности, се прави поради големия интерес от страна на гражданите и множеството заявки за ремонт на улици и междублокови пространства. Прехвърляме средства, като не променяме общата стойност, която е заложена в бюджета на капиталовите разходи. Прехвърляме средства, например, от дейности като проектиране и други в пряки дейности за ремонт и облагородяване на улици около блокови пространства, защото видяхме, че се прояви още по-голямо желание, така да кажа, от гражданите във връзка с осъществяването на тези дейности в момента. С средствата, които ги получихме като субсидия от държавния бюджет, с постановление на Министерски съвет миналата година, 19 декември, на стойност 3 милиона лева, и тук сме освободили около 300 хиляди лева, които ще ги насочим от тези дейности, както казах, за проектиране, проучване и други, които имаме за ремонтни дейности на улици и около блокови пространства. Пренасочването на средства в рамките на бюджета става възможно чрез промяната на поименния списък на капиталовите разходи, с което се разширява обхватът на ремонтните дейности в жилищните квартали на Видин. Апелативният специализиран наказателен съд отстрани от длъжност кмета на община Чупрене Ваню Костин. Мотивите на съдебния състав са, че престъплението, за което Костин е обвинен, е в качеството му на длъжностно лице. Решението на съда не подлежи на обжалване.
Апелативният специализиран наказателен съд уважи протеста на специализираната прокуратура срещу отказа на първа инстанция да отстрани от длъжност кмета на община Чупрене Ваню Костин, съобщават от специализираната прокуратура. Съдът мотивира отстраняването с това, че престъплението, за което Костин е обвинен, е в качеството му на длъжностно лице. Освен това, служебното му положение може да създаде пречки за разкриването на обективната истина. Припомняме, че Костин бе задържан на 9 април при спецоперация. Ден по-късно бе привлечен към наказателна отговорност за длъжностно и документно престъпление за продажбата на общински земи на фирми на родственици, в това число и на негово недекларирано дружество. Всички тези общински земи попадат в територията на бъдещия ски комплекс Миджур, за който вече има изготвен и одобрен от Върховния административен съд общински проект. По време на действията по разследването на 9 април в общинската сграда бяха намерени и иззети 20 договора за продажби, повечето от които извършени без законна тръжна процедура. Решението на съда, с което Костин се отстранява от длъжност, е окончателно и не подлежи на обжалване. Квалифицирани преподаватели, дисциплина и качествено обучение – това са факторите, които водят до успехите на учениците във Видинското училище по изкуствата Свети Свети Кирил и Методий. В предаването Пресечна точка директорът на учебното заведение Бисерка Каменова заяви, че се надява скоро училищната сграда да бъде санирана, а с европейски средства да бъде реновирано и дворното място. Десетки са успехите, наградите, купите и грамотите на учениците от училището по изкуства Свети Свети Кирил и Методий. Трудно биха се изброили и постиженията на бившите възпитаници на учебното заведение, с които ръководството не губи връзка. Дори сега в момента имахме 4 ученици, които са наши бивши, които учат педагогика и желаят да се върнат в нашето училище, като завършат и си водят, карат си стажа. Стажа, който е от висшето учебно заведение и така те се връщат при нас. Но те винаги се връщат и да видят техните си преподаватели. И то на празници ни уважават. Така че те успяват, независимо от че учат. При нас е весело. Разбирате ли, дори звънецът ни е музикален. И от тая гледна точка всеки може да учи, а след това да се реализира, макар и в друга посока. Училищното ръководство има намерение да санира и сградата на учебното заведение. Общинските училища обаче са второстепенен разпоредител на бюджета. Аз съм сигурна, че общината ще направи всичко възможно да ни включи в капиталовите разходи за 2020 година и да направим едно наистина красиво училище, защото ние имаме идеи. А нашите идеи идват от учителите, младите учители. Идеите какви са? На самата сграда да има трите профила. Значи три рисунки, които три рисунки, едната е профил музика, изобразително, да точно, трите да се вижда. Бисерка Каменова се надява чрез европейски проект в двора на учебното заведение да бъде изградено и спортно игрище. След решение на Общинския съвет да бъде съборена старата училищна сграда, намеренията са на нейно място да бъде изграден парк. Сградата наистина опасна. Защо? Защото преди началото на учебната година аз трябваше да обиколя всички сгради, които са в района на училище, всички стаи. И влизайки в тази сграда, стария архив, там се помещаваше господин Топчиев с духови оркестър. Много инструменти. Но в един момент виждаш инструмент Лиген. Лигена при валеж се събираше вода. Този покрив беше неукрепен. От другата страна, покрива се държи на чинове, на стари чинове, които са трупани с години. С помощта на спечелени проекти в училището по изкуства вече има още придобивки. Шкафчета за всички ученици от 1 до 7 клас, безжична интернет връзка и други. Победителите в конкурса за есе на тема Европейският парламент и аз получиха своите награди. Конкурсът бе организиран от Информационен център Европа директно Видин с идеята да поощрят младите хора да научат повече за европейските институции. В началото на годината Информационният център Европа директно Видин обяви ученически конкурс за есе на тема Европейският парламент и аз. Идеята на организаторите е да провокират интереса на младите хора към Евросъюза, както и да насърчат тези, които ще гласуват за първи път на предстоящите избори. Желанието ни беше да провокираме интереса на младите хора, тези
там 15+ и нагоре, да се поинтересуват за Европейския съюз, за неговите институции, как работи, какви права имат, какви правомощи. Това беше един удачен вариант с този конкурс. В конкурса са участвали 21 ученици от Видинска област. Ние всички бяхме много впечатлени от техните творби, колко много познания имат всъщност младите хора и колко се интересуват и въобще от желанието им да живеят в един по-добър свят и от това, че осъзнават своите възможности. Трите най-добри есета бяха определени от жури, съставено от учители по български език и литература. Първото място зае осмокласничката Светлозара Колева от гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков. Особено ме вълнува един въпрос. Той е много важен за мен. Къде ще бъде моето място в Европейския съюз? В коя част на залата ще се намирам? Може би долу на първия ред или в ложата. Възможно е и да съм сред правостоящите или навън пред чакащите. Надявам се да не съм сред чакащите, защото си имам собствена философия за пътя в живота, а именно опит няма. На второ място се класира зрелостничката Тереза Георгиева от училище Цар Симеон Велики. Всички имаме полза от членството ни, от внасянето на мандарини от Италия до нашата двудневна почивка в Париж с разглеждането на Айфеловата кула. Европейският съюз осигурява свободното движение на стоки и пътници. Той се опитва да изгради един общ, еднакво висок стандарт за живеене в цяла Европа. Една от основните му цели е всички държави да станат едно голямо семейство. Аз съм го описала, каквото аз лично знам. Разбира се, разглеждах в интернет, но най-общо съм писала. Интересна беше темата за Европейския съюз, защото тя пряко ни интересува и влияе в нашето образование като цяло. На трето място бе класирана Никол Ненова от природо-математическата гимназия Екзерхантин I. Може това, което написах, да полети като хартиено самолече, да стигне някъде там, където всичко е възможно и да заживеем в една по-добра България. Знае ли човек, може пък моят глас да бъде чут и нещата да се подобрят. Желанието за една по-добра България е във всеки ни от нас. Няма човек, който не се стреми към това, но съжаление му са нужни не само усилията на народа, но и останалите членки на Европейски съюз. Нека България стане много по-добро място за живот. Както съм написала в есето, всички се чури защо ние младите или по-голямите заминава се като завърши, заминава в други страни. Ами, това е защото може би не виждат перспектива. И затова може би ние се чувстваме ощетени. И в крайна сметка, кой не иска да остане в България, да има едно бъдеще, една добра работа, да огледа децата си, нека да дадем и в родината си в България. За първото място наградата бе таблет, а за второ и трето място – преносими зарядни устройства. Доброволци и психолози от Общинския съвет по наркотичните вещества гостуваха за пореден път в Белогречик. По метода «Връстници обучават връстници» те запознаха ученици от училище Христо Ботев с рисковете от употребата на наркотични вещества и от необмисленото сексуално поведение. Вижте! Обучението се проведе в младежкия дом в Белогръчик в присъствието на ученици от 9 и 10 клас на средно училище Христо Ботев. Доброволци и психолози от Общинския съвет по наркотични вещества в Видин гостуваха за пореден път в града на скалите по покана на местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. С град Белогръчик имаме установени добри практики и получаваме покани, на които разбира се откликваме винаги с много желание и интерес, свързани с работата по превенция. А в днешния ден темата, която ще представим, е сексуални рискови отношения и употребата на наркотици сред ученици от 9 и 10 клас, чрез метода «Връстници обучават връстници». Нашите доброволци от Младежки общински съвет по наркотичните вещества ще представят темата, като са подготвили игри, интерактивни методи, казуси на своите връстници. Смятаме, че този начин интерактивен е много интересен и забавен за учениците и така учат чрез забавление. Срещите с видинските доброволци са добра и взаимно полезна практика, която вече е утвърдена и предпочитана форма за превенция на зависимостите. По време на обучението младежите по забавен и развлекателен начин представиха темата за сексуално рисковите взаимоотношения и за опасностите, до които то може да доведе.
Пред учениците бе представен и филм за риска и за последиците от необмисленото поведение на младите хора, което може да доведе до заразяване с коварни болести. Трябва да знаете, че в Видин има кабинет, в който може да се прегледате и е безплатно и е напълно анонимно. От 9 до 5 часа работи и е към РЗИ. Няма нищо срамно, ако някой има съмнения, може да иде и да се прегледа. И също така, ако имате някакви опасения, че може да сте заразени с ПИН, трябва да знаете, че няма как да се прегледате веднага, трябва да изчакате 3 месеца, тъй като резултатите няма да са валидни. Учениците бяха разделени на работни групи и така се включиха в решаването на различни казуси, посветени на сексуалните взаимоотношения. Те отговаряха на въпроси и бяха поощрени с рекламни сувенири и брошури. При срещите с видинските доброволци, учениците по приятен и ненатрапчив начин усвояват знания, които насочват вниманието им към тяхната лична бдителност за рисковите взаимоотношения. Подобни опасности със сигурност ще присъстват и в житейските им ситуации, но превенцията още в ученическа възраст е залог, че ще постъпват разумно в интерес на своето здраве, категорични са организаторите на обученията. На 10 май отбелязваме Световния ден на физическата активност. Тази година той преминава под мотото «Движението – това е здраве». Датата се отбелязва от 2002 година с решение на 55-та Световна здравна асамблея. Инициативата, подкрепена от Министерството на здравеопазването, цели чрез спорт и физическа активност да се ограничи действието на рисковите за здравето фактори, като тютюнопушене, нездравословно хранене, стрес, социална изолация. По данни на Световната здравна организация, нивото на физическа активност при 2/3 от населението над 15 годишна възраст в страните от Европейския съюз е под препоръчителното. Основен рисков фактор е ниската физическа активност, съчетано с нездравословното хранене, тютюнопушене и алкохол, води до нездравословен начин на живот като цяло и появата на редица заболявания, сърдечно-съдови, онкологични, хронични белодробни заболявания и така нататък. Затова трябва да се обърне внимание на нивото на физическа активност, тя да бъде завишена, като не е необходимо някакви определени усилия за това, не е нужно да се спортува активно, обикновените домакински занимания, разходките, каране на колело в по-млада възраст са достатъчни за поддържането на едно добро ниво на физическа активност. Според експертни оценки, над 60% от хората в света не са физически активни в такава степен, която би могла да бъде полезна за тяхното здраве. Физическата активност значително намалява с възрастта. Особено обезпокоително е, че тя намалява в сравнително ранна детска възраст. За съжаление, в последните години се наблюдава тенденция на намаляване физическа активност дори в ранна детска възраст, така че е добре да се обърне внимание не само в училище и в детските заведения, но и у дома родителите да обърнат повече внимание на това децата да излизат по-често да играят навън, както казах, да се занимават активно с някакъв спорт би било най-добре, но ако не, както ви говорихме, карането на колело, разходките с домашен любимец, практикуването на съвсем обикновени занимания би било добре за здравето на както на децата, така и на възрастните. Хубаво е в ден като днешния да се замислим за нивото на нашата физическа активност, а защо не и да оставим автомобилите вкъщи. По принцип на днешния ден призоваваме всички хора, включително и служителите на Регионална здравна инспекция, да идват на работа пеша. Независимо каква е целта на физическата активност, намаляване на теглото, борба с стреса или за поддържане на добро здраве, физическите упражнения са добър подход. Те трябва да се превърнат в част от ежедневието на съвременния човек, защото нищо не уморява тялото така, както липсата на движение. Най-голямото и най-старото видинско училище Цар Симеон Велики отбеляза 137-та годишнина от своето създаване с тържествен концерт, съвместна продукция с Симфонията Видин. Празничната програма включваше песни от популярни български филми. Диригент бе Светлана Галианова. Улици, град като град.
питали, питали наше света. Публиката се наслади на талантливите бивши и настоящи възпитаници на учебното заведение Арсен Арутюнян, Мария Антуанета Любенова, Виктория Асенова, Александър Илиев и Исак Кирилов. Концертът се проведе в навечерието на празника на Средно училище Цар Симеон Велики, който се чества на 11 май в деня на светите равноапостолни братя Кирил и Методий. Приветствие към колектива на училището поднесе кметът на общината Огнян Ценков. Един от най-важните приоритети за нас, ръководство на община Видин, е модернизацията на образованието, на образователната инфраструктура и всички знаете, че започнахме един значителен, грандиозен проект за модернизация на училища в град Видин, едно от училищата е Цар Симеон Велики, където ще се направи реставрация и експониране на сградата, която е паметник на културата. Ще изградиме физкултурна зала и закрит плувен басейн и ще облагородим околното пространство. След около една година вече Средно училище Цар Симеон Велики ще бъде една модерна образователна инфраструктура, защото всички вие го заслужавате. В навечерието на вашата годишнина 137 на най-старото училище, на нашето училище, което се отбелязва на 11 май, искам да поздравя всички ученици, всички учители и всички нас, бившите възпитаници, да бъдем здрави, да бъдем първи сред първите, да бъдем успешни и никога да не забравяме родният Видин. Благодаря на всички и на добър час! Учениците, учителите, родителите и гостите на празничния концерт бяха поздравени и от председателя на Обществения съвет на училището Александър Русев. Между миналото и бъдещето се намира настоящето, днешния ден. И градежът продължава и в буквални, и в преносния смисъл, защото сградния фонд, материалната база се обновяват по един грандиозен проект, който ще превърне без преувеличение нашето училище в едно от водещите в страната. Но градеж са и ежедневните усилия на преподавателите, които не само учат нашите деца, а оформят техния характер и ги създават като личности. Градежът и във всеки един успех на наш ученик, независимо в коя сфера, в учението, в спорта, в изкуството. Току-що видяхме на тази сцена вдъхновението, младостта, таланта. Затова от името на Обществения съвет на Средно училище Цар Симеон Велики и лично от своя име, искам да пожелая много безоблачни дни пред училището и всички свързали съдбата си с него. И във всеки един момент винаги да бъдем готови да пазим, да отстояваме, да защитаваме и ако се наложи да отвоюваме онова, в което вярваме и тези, които обичаме. Благодаря. Приветствие на тържеството бе поднесено и от директора на училището Венцислав Станев. Измина още една година, изпълнена с надежди, успехи и предизвикателства. Година белязана от началото на големия проект. Проект, който също ни изправи предизвикателства. Успяхме да ги преодолеем благодарение на усилията на учениците, учителите, колегите, родителите. Затова аз днес благодаря. Благодаря на всички, които ни помагат. И се надявам, че ще продължават да ни помагат. Благодаря на учениците за тяхната отговорност и за техните таланти и успехи. Благодаря на всички учители и служители за техния професионализъм, за тяхното отношение. В
В програмата бяха включени популярни български песни, сред които «Гълъбо», «Двама», «Хора и улици», «Уседени души», «Войната на таралежите», «Адаптация», «Светът е за двама», «Детство мое» и други. На участниците в концерта бяха раздадени грамоти. Днес празникът на училището продължи с карнавал за децата от предучилищната група и учениците от първи клас, а утре предстои провеждането на Международен фестивал на природните науки «Научно торнадо 2019» с участието на представители от Румъния и Сърбия. В понеделник от 13 часа, отново в залата на Видинската симфониета, възпитаниците от начален и прогимназиален етап ще изнесат концерт. За първи път във Видин се проведе буквоплет – състезание по правоговор и правопис на български език. Организатор на проявата е Lions Club Русе Север, а техните колеги от Видин подкрепиха идеята. Най-добър в произнасянето на думи бе 8-годишният Християн Петров от училище Любен Каравелов. Първенците от Видин ще представят нашия град на 12 май в първото по рода си национално състезание по правоговор и правопис на български език – буквоплет 2019. Над 20 ученици от Видин се включиха в първото в града ни състезание по правоговор и правопис на български език. В първия кръг учениците трябваше да произнесат буква по буква думи. Думата ударение ще напиша така. У, Д, А, Р, Е, Н, И, Е. Опаса. Думата е единичен. Думата единичен ще напиша така. Е, Д, И, Д, И, Ч, Е, Д. Думата правописен ще напиша така. П, Р, А, В, О, П, И, С, Е, Н. Втория кръг, освен спелуването, учениците трябваше да покажат, че знаят значението на думите, като образуват с тях изречения. Християн, думата е съобщение. Думата съобщение ще напиша така. С, Е, О, Б, Щ, Е, Н, И, Е. Това да се напиша съобщение. Аз написах съобщение. Ръченица. Думата ръченица ще напиша така. Р, Е, Ч, Е, Н, И, Ц, А. Аз играя ръченица. Във финалния кръг останаха само двама ученици. Тяхната задача бе да попълнят липсващи думи в изречение от известни детски приказки. Две минути имаме за и твоите вече текат. Децата пишат домашните си в тетрадката. Тетрадка беше ли същото дума? Приемате ли? Така, моля, буква и думата тетрадка. Т, Е, Т, Р, А, Д, К, А. Правилно. Моля, изпиши. Поправи се сам, аз ви съм помагал. Добре, ами тук можете да напишете, ако знам, че не е глупо. Тошко африкански бога. Тошки. Багажа на пътниците от от покрива на автобуса. И така, тошко африкански, липсваща дума, багажа на пътниците от покрива на автобуса. Какво ли го е направено? Взе. Приемате ли го? Да, взе. Така, моля, купувай тази дума. В, З, Е. Моля, изпиши я. В,
приказката за Тошко Африканско той го изхвърляше. Но сумата също може да бъде. Така, благодаря ти. След доста оспорвана игра между Християн и Владислава, призът заслужено отиде при Християн. Поздравление на Християн, победители от днешното състезание. Благодарности на всички участници, на родителите, на Академия Golden Lion. Това беше първа година за Lions Club Видин. Благодарение на Lions Club Русе, които го правят пета година. Това е национално състезание. Той е доказал, че е образователно, възпитателно и надявам се беше интересно за всички. Всеки участник в състезанието получи утешителна награда, книга с приказки по избор. Победителят в буквоплета Християн Петров се отказа да участва в следващи национален кръг на 12 май в Русе в името на футболния отбор, където е вратар, тъй като по същото време клубът има участие в турнир. А беше ли ти трудно? Много. Отказа се от участие в следващия националния кръг. Защо го направи? Не знам, просто... Не мога да изоставя футбола, защото няма с кой да играят. И мисля, че избрах правилното решение. Иначе състезанието буквоплет има 5 годишна история. То стартира като училищна надпревара по буквуване в училище Любен Каравелов, Русе. Инициатор е Lions Club Русе Север. Подобни състезания по правоговор и правописа дават възможност на децата да се докоснат до български език по забавен начин, споделя Илия Деведжиев, който е водещ на буквоплета още от самото му начало. 4 години състезанието си стоеше в Русе, след което беше направено в Варна, Пловдив, Панагюрище и след това още, в още градове, ето сега и във Видин, само няколко дни преди първото издание, първото национално издание на буквоплет в Русе. Децата, тъй като аз много работя с деца от втори клас до абитуриенти, децата възприемат каквато и да е информация, какъвто и да е материал, много по-лесно, когато той е поднесен по игрови принцип. Много различни образователни системи използват това нещо. За нещастие образователната система, която е официалната в България, не го използва, но се надявам все някога да се отвори към това и тя. Очаква се на националното състезание в Русе да участват 20 ученици от няколко български града. А сега нека си припомним по-важните акценти от емисията. Община Видин ще кандидатства с проект «Подобряване качеството на атмосферния въздух» за финансиране по програма «Околна среда». Апелативният съд отстрани от длъжност кмета на Чупрене Ваню Костин. Съвместен концерт на Симфонията Видин и Средно училище Цар Симеон Велики за 137-та годишнина на най-старото видинско учебно заведение. Това бяха новините на 10 май с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип, спокойна вечер и приятни почивни дни! През следващото денонощие се очаква предимно слънчево време. Само на отделни места е възможно образуването на разкъсана облачност, но валежи от дъжд не се очакват. Ще духа слаб северозападен вятър. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури ще бъдат между 8 и 10 градуса, а максималните ще достигнат 19-22 градуса.